От него зависи дали ще имаме храна. Той е в къщите, в които живеем, и в колите, които караме. Нефтът е едно от най-важните условия за нашето модерно съществуване. Но какво би се случило, ако всички световни запаси внезапно свършат? Обявено е военно положение за справяне с ситуацията. Доставките на хранителни продукти за Ню Йорк са възстановени. Стотици хиляди хора се преселват. Градовете стават прекалено опасни. Какво ще се случи с нашите градове? С храната ни? С начина ни на живот? Какво ще стане с нас? Днес е денят, в който светът остана без нефт. Последици. Свят без нефт. Нефт. Вече 150 години го извличаме от недрата на земята. Икономически изгодно и универсално гориво, което прави възможно съществуването на модерния ни свят. Нефтеното находище Керн Ривър в Калифорния е черно подземно езеро, в което има повече от половин милиард барела петрол. То може да задоволи нуждите на Америка за 4 седмици. Но изведнъж то ще пресъхне. Това ще се случи навсякъде по света. От Саудитска Арабия до Северно море и до катранените пясъци на Албърта в Канада. Горивото, което движи колите ни, с което летят самолетите и работят заводите ни. Целият петрол, който се намира под земята, ще свърши. Beaumont, Тексас. Дълбоко изпод земята идва злокобен сигнал. Нещо не е наред. Трябва да проверим. Досегашният ни добив на петрол се изчислява на повече от 1 трилион барела и се смята, че същото количество все още се намира в земните недра. Какво става? Нямам представа. Вчера тази рафинерия е преработила 300 000 барела петрол. Но изведнъж всичко свършва. Кризата, която мнозина предричат, че ще се случи, вече е реалност. Последствията са катастрофални. Светът се променя изцяло. Първи ден без петрол. Предвижданията бяха тук да има много трилиони барела суров петрол. Но учените сега потвърждават, че нефтът е свършил. По целия свят, от Саудитска Арабия до Аляска, черното богатство под земята е изчерпано. Според нефтените компании, запасите, които те имат в наличност, не са повече от 20 милиона барела. Компаниите потвърждават, че не само доставките на земен газ, но и на дизелово гориво, смазочни материали, асфалт и всички останали продукти, които се произвеждат от нефт, ще бъдат сериозно повлияни, ако не бъдат открити нови находища. Танкерите са основното средство за транспортиране на петрол. В този момент хиляди от тях са на път, пренасяйки милиони барели нефт. Държавите, които са техни собственици, включително Русия и Саудитска Арабия, им нареждат да се върнат в родните си пристанища. Това е тежък удар за Съединените американски щати. Страната внася повече нефт от всяка друга държава по света. Всеки ден там се добиват повече от 8 милиона барела суров петрол. Но са и необходими 2 пъти повече. Изведнъж се появява ежедневен недостиг от 8 милиона барела. Има сведения за дълги опашки по бензиностанциите, защото хората искат да се запасят с гориво. Бъдете подготвени да чакате между 2 и 3 часа.
Това е последният им шанс и може би те никога повече няма да заредят колите си с гориво. Балтимор, Мериленд. По време на петролното ембарго от 1973 намаляването на доставките на нефт стана причина за липсата на гориво в много бензиностанции в Америка. Сега всичките над 100 000 бензиностанции в Съединените щати са напълно празни. Това е съдбата и на всички останали по целия свят. Цената на горивото, което е в наличност, се вдига неимоверно. Много държави имат петролни запаси. В Съединените щати това количество е 725 милиона барела суров петрол. За да съхрани безценното черно злато, правителството взема безпрецедентни мерки. Самолети, влакове и кораби. Всички те се движат с гориво, което се произвежда от нефт. Освен този, който е жизнено важен, целият останал транспорт е спрян. Магистралите са пусти. Полетите са спрени. Ако сте един от 4 милиона души, които днес летят със самолет, не бихте могли да стигнете до целта си. Същото се отнася и за стотици хиляди тонове стоки. Хората и пратките никога няма да тръгнат на път. Икономическият колапс идва много бързо. Фондовата борса е обхваната от паника, подобна на онази последвала терористичните атаки от 11 септември и принудила правителството да спре търговията с акции. Повече от 2 трилиона долара от петролни акции сега са ненужни хартийки. Гюмон, Тексас. В петролната индустрия на Съединените щати работят повече от 400 хиляди души. В Мексико ли отивате? Да. Сега те остават без работа. Да тръгваме. Опитват се да се доберат до домовете си по всякакъв начин. Баскин Крич, Ню Джерси. Голямата неизвестност за бъдещето принуждава хиляди други работещи предприятия веднага да преустановят дейността си. Милиони хора губят работата си. За да задоволи нуждите си от петрол, Америка се нуждае ежедневно от количеството нефт, доставено от 10 супертанкера. Само този завод за стомана изгаря по 1000 барела петрол на ден. Но сега няма нефт, за да затопли пещите, както и суровини, които да се превърнат в стомана. Без стомана няма никакви нови машини. Включително и автомобили. Но не е само стоманата. Петролът е едно от най-производителните и универсални горива на планетата. Мъртви животни и дървета под въздействието на налягането и топлината в продължение на стотици милиони години са се превръщали в хранителен земен нектар, който може да бъде превърнат във всичко. От паста за зъби и червило до полиестер и пластмаса. Сега залежите са изчерпани. Майами, Флорида. Това създава огромна верижна реакция. Как се казвате? Трябва да побързаме. Липсата на нефт се отразява неблагоприятно на всички сфери от нашия живот. Засяга болниците, производството на храна и електричество. А кризата едва сега започва. Пет дни без нефт.
Обявено е военно положение. Националната гвардия охранява централните части на Вашингтон и Лос-Анджелис. На среща в Страсбург лидерите на страните от Европейския съюз са взели решение да предоставят 100 милиона барела нефт на Англия. Фондовите борси от Токио до Нью-Йорк остават затворени. Изминали са само 5 дни, откакто петролът е свършил. Навсякъде по света, основните нужди на хората не могат да бъдат задоволени. Хранителните борси в цяла Северна Америка са затворени от началото на края на нефтената ера. Само от Калифорния над 1300 камиона, натоварени с плодове и зеленчуци, се отправят всеки ден към други щати. Те доставят продуктите до централизирани хранителни борси, откъдето други камиони ги превозват до хранителните магазини. Но сега, без гориво за камионите, хранителните продукти просто не се доставят. Големите градове като Нью-Йорк са засегнати най-сериозно. Плодовете и зеленчуците, които изяжда един човек за една година, се произвеждат от земеделска площ с територията на игрища за американски футбол. Преди кризата посещението на хранителния магазин е ежедневие за американците. Сега тези, в които има храна, се пазят от въоръжена охрана. Обикновено 30% от пресните плодове и зеленчуци не стигат до рафтовете на магазините заради малки недостатъци. Сега всичко е изложено за продан. Почти една четвърт от хранителните продукти се внасят от други страни. Но така е било допреди 5 дни. Сега храната изчезва. Във фермите също има много гладни гърла. Ежедневно една възрастна крава изяжда 45 кг специална храна. Едно прасе се нуждае от 3,5 кг всеки ден. Сега всички доставки са спрели. Тези животни са обречени на глад. Нашата крехка енергийна система се е разпаднала. Въглищата са предпочитано гориво за производството на електрическа енергия. 40% от електричеството в света идва от подобни електростанции. Тази електроцентрала в Англия изгаря въглища, които идват чак от Съединените щати. Те стигат до нея с влакове. Всеки вагон пренася въглища, достатъчни за ежедневното захранване с електричество на един малък град. Сега, останали без гориво, влаковете не могат да се движат. Токът спира на много места в Северна Америка. Но от всички щати, Флорида е засегната най-сериозно. Броят на електроцентрали с течно гориво там е по-голям, отколкото във всеки друг щат на Съединените американски щати. Болниците в големите градове разполагат с генератори за електричество в случай на сериозни аварии, но те имат дизелови двигатели. В тази болница в Майами нафтата почти е свършила. Горивото ще стигне само за още 8 часа. Тъмните нощи скриват един променен свят. Сан-Франциско, Калифорния. Законите и редът са останали в миналото. Мародерите вземат всичко, което е случайно забравено. Хората са отчаяни. Но те не търсят само храна. Олио. Ето тук. Дизеловите двигатели ще се движат с готварско олио. Неизползвано или употребявано. Те са с 30% по-ефективни от бензиновите.
Един лек автомобил се нуждае от 7 литра олио, за да измине 100 км. Докато има достатъчно готварско олио, тези камиони и много други дизелови автомобили ще се движат по пътищата. Тридесет дни без нефт. В Европейския съюз е осъществен контрол върху летищата и железопътните линии. Ще се отпусне гориво от военните резерви за спешни доставки на хранителни продукти в най-засегнатите райони. Белият дом предупреждава, че запасите от нефт в страната са само 500 милиона барела. Експертите изчисляват, че това количество ще стигне на щатите до края на годината. Изминали са 30 дни, откакто запасите от петрол са свършили. Правителствата по целия свят предприемат драматични мерки. Подсигурен е контрол върху всички жизнено важни дейности. Запасите от нефт за спешни ситуации се преработват в гориво за влаковете. Вагоните с въглища отново се отправят към електростанциите. Производството на електричество е възстановено в много страни по света. Но в Северна Америка електрическият ток се доставя по изолирани електрически мрежи. Той не може да преминава между тях. Във Флорида, където по-голямата част от електрическата енергия се произвежда с помощта на петрол, подаването на ток все още не е възстановено. Пътническите влакове се движат с военновременните запаси от гориво. Но сега те превозват хранителни продукти към бедстващите райони. Това обаче намалява запасите от гориво за извънредни ситуации. В Съединените щати те ще стигнат само за още 11 месеца. Автомобилите, така характерни за тази страна, може би никога повече няма да се движат по пътищата й. В Америка има над 235 милиона автомобили, които се движат с бензин. Представете си да бутате колата си 9 км. За това разстояние е нужен 1 литър гориво. Но страната се нуждае от колите. Тя буквално е създадена за автомобили. Половината от населението й живее извън населените места. По-голямата част от храната ни се доставя вкъщи. С изчерпването на нефта идва и краят на този безгрижен начин на живот. Топека, Канзас. Една страна, предназначена за автомобили, отчаяно се нуждае от алтернативи. В Средния запад на Америка 400 хиляди земеделци засаждат нова култура. Отглеждали някога плодове и зеленчуци, сега те ще се грижат за реколта от соя. От нея може да се извлече растителна мазнина и тя да се превърне в дизелово гориво. И има още една възможност. От царевицата може да се произвежда етанол, който е алтернатива на бензиновото гориво. 600 хиляди квадратни километра сега се засаждат с царевица с цел производство на етанол. Рио де Жанейро, Бразилия. Вече има доказателства за неговата ефективност. По пътищата на Бразилия се движат автомобили, които го използват като гориво. Колите и камионите в тази страна се движат с етанол, произведен от захарна тръстика. В това отношение Северна Америка е изостанала с десетилетия. Но все пак има надежда, че изчерпването на нефта няма да причини края на света. В наши дни хиляди електрически автомобили кръстосват пътищата на Съединените щати. На една планета без петрол, те са едно обещаващо бъдеще. Но за да достигне до това бъдеще, светът трябва да преживее една тъмна и опасна зима.
5 месеца без нефт. Белият дом обяви, че трите най-големи автомобилни компании преминават под управлението на правителството. В тях ще се произвеждат предимно електрически камиони, които ще бъдат... Министерството на земеделието е изготвило един много агресивен проект за засаждането на захарна тръстика на територията на Флорида, Луизиана и Хаваите тази зима, за да бъде ускорено производството на етанол. Доставките на хранителни продукти за Ню Йорк, Филаделфия и Бостън постоянно намаляват. Изминали са 5 месеца от края на петролните доставки. В големите градове на Америка плодово-зеленчуковите борси са затворени. На гарите чакат дълги опашки от пътници. Млякото на прах и оризът заемат мястото на пресните плодове и зеленчуци. В градовете гладът е повсеместен. За снабдяването с храна и въглища, за пожарните автомобили и за други наложителни дейности все още се осигурява гориво от запасите за извънредни ситуации. Но други автомобили не се движат. За да удължи максимално използването на последните количества гориво, Америка продължава да намалява потреблението си. Но ако няма работещи дългосрочни алтернативи след няколко месеца, доставките на хранителни продукти ще спрат. Все още се осигуряват доставки на храна, но боклукът не се извозва. За да се осъществи тази дейност, само в Ню Йорк всяка година са необходими 6000 камиона, които се нуждаят от 75 милиона литра дизелово гориво. В този нов свят извозването на боклука е лукс. Дори с напълно изолирани селища, нарастващ глад и настъпваща дълга зима, Северна Америка има повече късмет от други държави. Нефтено находище Чавар, Саудитска Арабия. На 9600 км от Америка, икономиката на една страна рухва. 90% от приходите на Саудитска Арабия от износ идват от търговията с нефт. Но сега катастрофата е неминуема. Осака, Япония. Това е една от последните хранителни пратки за Япония. Тази страна внася 60% от необходимите хранителни продукти. Населението на една от най-процъфтяващите държави в света ще започне да гладува. Сан-Франциско, Калифорния. Отпусканите отчайващо малки количества гориво не успокояват хората и те не се надяват само на правителството да намери някакъв изход от ситуацията. В гаражите и в мазетата те търсят начини да подкарат колите си. Смесват метанол с белина и други препарати за почистване и се превръщат в химици. Саморъчно приготвеното биогориво се дестилира. Това е опасно. Но ако успеят, хората ще могат отново да карат своите автомобили. Да напуснат градовете в случай на необходимост. Само дизеловите автомобили могат да бъдат задвижени с такива смеси, приготвени в домашни условия. Но те не биха могли да се движат дълго време с такова гориво. Топека, Канзас. Изглеждащите сполучливи алтернативи срещат сериозни трудности.
След масовото и спешно засаждане, реколтата от соя в Северна Америка е 2 пъти по-голяма от предишната година. Произведени са почти 2 милиарда литра биодизелово гориво. Но това е по-малко от 1% от количеството, което населението на Северна Америка използва преди да свърши петролът. Транспортът спира до следващата реколта. Царевицата, използвана за производство на етанол, също е сезонна култура. От нея през последните 5 месеца е произведено повече биогориво, от когато и да било преди. Но правителствата по света се изправят пред огромна дилема. За какво да използват следващата реколта? За биогориво или за храна? Майами, Флорида. Гладът не е единственият проблем. Болниците изпитват остра нужда от жизнено важни материали, произвеждани преди от петрол. Всяка година се използват повече от 15 милиарда гумени ръкавици, лекарства, лубриканти, найлонови престилки. Тези и много други продукти се произвеждат от нефт. Без лекарства, резистентните инфекции се разпространяват много бързо. Ню Йорк Сити. Дори и при липсата на медицинска помощ, много хора все пак оцеляват в градовете. Но сега се появява нова опасност. Всяка година в Ню Йорк възникват големи пожари, породени от претоварване в някои електрически трансформатори. Но когато това се случва сега, неудобството се превръща в бедствие. Изоставените коли пречат на специализираните екипи. И за да влоши още повече ситуацията, скоро зимата ще дойде. Обитателите на Северното полукълбо трябва да направят избор. Дали да останат в гладните и опасни градове, или да напуснат. Хората напускат масово градовете. Това се случва из цяла Америка. Специалистите го наричат С осигурен от правителството транспорт, с шини или пеша, по всякакъв начин те тръгват на път. С рязкото спадане на температурите, стотици хиляди хора напускат Ню Йорк, Чикаго, Детройт и други градове. Много от тях искат да достигнат до Европа и оттам да отидат в Испания, Гърция или Южна Франция. Единствената цел на тези имигранти е да избягат от сковаващия студ. В пустите градове са изоставени милиони коли. Дори и автомобилите, които се движат с готварско олио, са на улицата. То се сгъстява при ниските температури. Не може да гори и блокира двигателя. Няма хора и гориво, нито храна. Градовете на север се превръщат в острови от бетон и стъкло, които снегът е откъснал от останалия свят. Северната част на щата Ню Йорк. Водени от отчаяното си желание да оцелеят, някои се отправят още по-на север. Те са взели със себе си толкова, колкото могат да носят. Трайни хранителни продукти, които да консумират в студеното време. Но това е единствената им храна. Освен, ако не убият някакъв дивеч. Един възрастен мъж се нуждае от поне 2100 килокалории ежедневно, за да може да преживее зимата. Една дълга зима сковава градовете и страната.
Една година без нефт. Не е имало такъв глад след онзи от средата на 80-те, който взе 1 милион жертви. Според експертите, този път гладът ще отнеме живота на над 20 милиона души. Правителството обяви, че резервите са се стопили до по-малко от 250 милиона барела суров петрол. 2 от 4-те преработвателни инсталации са напълно празни. Вече една година няма нефт. Държавите стават все по-изолирани. Преди кризата през пристанищата по западното крайбрежие на Америка ежедневно преминават по над 55 000 контейнера или приблизително 2 милиона тона товари. Сега те са потънали в тишина. Същото се отнася и за останалата част от света. Пристанищата са затворени навсякъде, от Русия до Япония. Международната търговия на практика е спряла. Бензинови автомобили, спомен за една отминала епоха, ръждясват недоставени. Военните по света вече не са толкова неуязвими. В Съединените щати Министерството на отбраната преди е най-големият потребител на петрол, като ежегодно изразходва за него почти 180 милиарда долара. Сега много танкове и самолети са изоставени. За тях няма гориво. Все повече автомобили, използвани при извънредни ситуации, се движат с етанол, който има биологичен произход. Двигателите им трябва да бъдат приспособени към новото гориво. Това изобщо не е сложно. И докато етанолът може да задвижи тези автомобили, той не е решение за останалите превозни средства по света. Правителствата на останалите страни са изоставили изцяло етанола като алтернативно гориво. През това време Съединените щати поставят нов рекорд, като превръщат 40% от реколтата си в биологично гориво. Но това не променя положението. Само означава, че това зърно не е използвано за прехрана на гладуващото население. Етанолът няма да върне отново на пътя американските автомобили. По-малко коли по пътищата означава живот за много живи същества. Всяка година стотици милиони животни биват убивани по магистралите на света. Лосове, елени, жаби. За много видове тази година ще бъде началото на бум в тяхното размножаване. Но животните във фермите нямат този късмет. Когато петролът е изчерпан, фермерите престават да получават храна за тях. Сега те са изоставени. Стотици милиони крави, прасета и птици измират. Бъдещето на страната все повече започва да изглежда като миналото й. Унищожаването на фермите за животни означава, че в много държави по света драматично ще се променят хранителните навици на населението. Ние ядем това, което отглеждаме. По целия свят производството на храни става все по-ограничено. В градовете хората развиват ограничено селско стопанство. В предградията те засаждат всички растения, които могат да открият. Ураган от 5-та степен е унищожил Майами. Предполага се, че е причинил смъртта на хиляди хора. Когато Катрина опустошава Ню Орлинс през 2005-та, възстановяването на района отнема години. Но за Майами няма достатъчно гориво. Това не е единственото предизвикателство към големите градове. Грипната епидемия продължава да обхваща нови райони в Америка. Лос-Анджелес, Майами и Хюстън продължават да се борят с грипния вирус. Създават се зони на карантина. Центърът за контрол върху болестите съобщава, че е възможно смъртните случаи да достигнат 200 хиляди.
Болниците стават все по-недостъпни и по-желани от всякога. Хората, които са се запасили с бензин за подобни спешни случаи, са неприятно изненадани. Безценното гориво е загубило свойствата си. Химикалите, добавени към него, за да запазят свойствата му, са го унищожили като гориво. След едногодишен престой, то е загубило свойствата си. Един свят, толкова свързан преди, сега се разпада. 10 години без нефт. Цената на лития, необходим за направата на електрически акумулатори, е скочила отново, този път с над 300%. Абдикацията на саудитското кралско семейство, Имигрантски вълнения в Испания. В Ню Йорк е обявено бедствено положение за справяне с недостига на храни. това е миграция, която е невиждана досега. Изминали са 10 години, откакто петролът по света е изчерпан. Сега дори и в космоса нещата се променят. Нефтът, от който се произвежда горивото, с което се изстрелват спътници в орбита около Земята, сега е прекалено ценен. Почти 200 сателита, образуващи международна комуникационна система, няма да могат да бъдат заменени. Балтимор, Мериленд. В един свят без петрол, непотребните електронни изделия могат да се използват. Hey, Dad, look what I found. Hey, look, cell phone. Това, което е изхвърлено преди, сега има огромна стойност. В 1 тон непотребни мобилни апарати се съдържат повече от 275 грама злато, почти 135 кг мед и над 2,5 кг сребро. Метали от изключително значение в свят без търговски отношения. Hey, Dad, I think there's some gold in that. Oh, yeah. Но не само електронните елементи са ценни. На пластмасата са необходими стотици години, за да изчезне напълно. Бутилки и контейнери, отдавна изхвърлени, сега се възстановяват и използват отново. Хората рециклират както никога досега, едновременно в по-голям и в по-малък мащаб. Гадани, Пакистан. 90% от метала на един кораб може да се рециклира, предимно за да се получи стомана. Това е евтин материал за строителни нужди. Големите транспортни кораби са най-апетитни. Но не всички кораби се разглобяват. Сега стотици морски съдове се движат с биогориво. Този кораб доставя за първи път литий в Северна Америка. Салар де Уюни, Боливия. Корабът идва от Боливия, където ценният метал се добива в мини сред обширните солни равнини. Литият е основен елемент от електрическите акумулатори. А светът сега има нужда от електрическа алтернатива. Икономиката на Боливия процъфтява. Тя се превръща в суперсила на една планета без гориво, в една Саудитска Арабия на новия свят. Но все още биогоривото не е достатъчно, за да бъде възстановена цялата световна търговия. Една друга възможност бързо набира популярност. От водораслите може да се произведе гориво, което отделя 7000 пъти повече енергия на квадратен километър суровина от останалите биогорива. Те са напълно обновяеми, като се нуждаят от много малко грижи. 10 години след края на петролната епоха вече се използват 38 милиарда литра биогориво, произведено от водорасли. Но за сега няма достатъчно количества, за да ни издигнат отново в небето.
Полетите на товарни самолети и превозът на хора по въздуха все още са прекалено скъпи. 34 милиона пътници са преминавали през терминалите на това летище всяка година. Друг вид транспорт доставя дългоочакваните медицински материали в болниците по целия свят. Над 2 милиона товарни камиона отново са на път. Те са чакани с огромно нетърпение в болниците. Превозват ръкавици, спринцовки и друго оборудване, произведено с помощта на природен газ. Сега болниците са по-чисти и по-безопасни. Това е важна стъпка в развитието на градовете. Модерните жилища претърпяват революционна промяна и отвън, и отвътре. Човешката смърт е ежедневие. Това е една нова реалност. Семействата губят обичани, скъпи хора. Експертите предупреждават, че залежите от природен газ намаляват. Те също така са притеснени от бързото изчерпване на запасите от твърди горива. Въглищата... Така по-добре ли? Да. След едно десетилетие без горива, светът все още се бори за създаването на нов баланс на ценностите. Липсата на петрол ще продължи да променя лицето на планетата. 40 години без нефт. Конфликтите зачестяват, след като Китай продължава търсенето на литий на територията на Тибет. Залежите се изчисляват на повече от 400 хиляди тона. Годишното преброяване на населението показва, че Лос-Анджелис продължава да е най-големият град в страната с население от 20 милиона жители. Това е първият полет на реактивен самолет, изцяло задвижван от биогориво. Компанията предвижда 6 презокеански полета годишно. Изминали са 40 години от деня, в който световните запаси от нефт се свършили. Небето на този нов свят е забележимо по-чисто. 40 години не са летели никакви самолети. Бензиновите автомобили са останали в историята. Заводите, изгаряли някога петрол, за да работят, отдавна са затворени. Само в Канада, Съединените щати и Мексико всяка година в атмосферата се отделят 3 милиарда и 100 милиона тона токсични газове. В Съединените щати жителите на някои от по-големите градове в северната част на страната се завръщат отново в тях. Те ремонтират разрушените пътища и сгради. Правят оранжери от изоставените апартаменти. Една могъща икономика отново се превръща в селско-стопанско общество. Паркингите и откритите места се преустройват в ферми. В Ню Йорк територията на Централ Парк е превърната в обширна ферма, заемаща цялата му площ от 3250 квадратни метра. Тя е от голямо значение за хората, завърнали се в града. Жителите му се прехранват с това, което отглеждат сами. Дните на ежедневни доставки на хранителни продукти в предградията са останали в миналото. Магазините са изоставени и забравени. Бензинът е изчезнал напълно. Находищата на петрол са празни. По пътищата се движат малко коли, но те са много различни от предшествениците си. Колите от миналото тежат средно по 1 тон и 800 кг, докато съвременните автомобили са много по-леки. Те се задвижват с електричество. Шаситата им не са направени от метал, а от по-леки материали, като например карбонови нишки. Тези автомобили са доста скъпи. Литият за техните акумулатори е все още недостатъчен. За да се ползва от услугите на товарните кораби и камиони, светът произвежда биогориво.
от водорасли. В Северна Америка се строят огромни биореактори. 39 000 квадратни километра с водорасли произвеждат цялото количество биогориво, от което се нуждае Америка. След като е произведено, то се транспортира по тръбопроводи, използвани преди за преноса на петрол. Все повече стават автомобилите задвижвани с електричество. Електрически влакове свързват хората по цялата планета. Нови градове израстват покрай железопътните линии. Други биват изоставени. Петролът допринесе много за огромния напредък на човечеството. Само за 150 години употребата му спомогна населението на планетата да нарасне няколко пъти. С негова помощ се произвеждат много повече храни и световната търговия се развива неимоверно бързо. Без нефт светът би бил много по-различен. Градовете, небето над нас, пътищата, всичко би било много по-различно. Изчезването на едно важно условие за благоденствието ни ще доведе до огромни промени в нашия живот. Преводач Ангел Димитров. Текста четоха артистите Елена Бойчева, Иво Райков, Станислав Димитров. Тон режисьор Анета Арнаудова. Режисьор на дублажа Милена Манчева. Студио Медиалинк.